Днеска няма да получим отговор. Това е процес, който изисква да се намерят решения на европейско ниво. Нека да припомним, зоната Шенген е европейска зона, която позволява свободно движение на хора и стоки, именно защото така е по-добре за европейските граждани. Така че изключването на България и на Румъния от Шенген, разбира се, ощетява българските и румънските граждани, но то ощетява и гражданите на другите държави, примерно чрез затруднените стоки. Това трябва да се обяснява и трябва да се обяснява така, че никой да не каже, че не го е чул. След което тези съобщения трябва да бъдат внесени за обсъждане на Европейския съвет и тогава трябва да се вземе решение, именно отчитайки различните гледни точки, включително и нашата. Това ще стане през декември.